Сега в студиото сме с Павел Бандилов, финансиста Павел Бандилов. Важното е да продължим този анализ, защото това, което каза Андронов, е интересно. Дори Джанет Йелън е притеснена от прословутия Брекзит. Още повече днес има един изключително неприятен инцидент, защото един от привържениците на Брекзит застреля английска депутатка, която днес след обед почина. Тоест напрежението вече придобива социално измерение в Великобритания. Не само пазарно. Но ние обещахме на зрителите снощи да говорим днес за съобщението от Джанет Йелън, шефката на Федералния резерв, която с две думи какво казва? Американската икономика върви добре, но може по-добре, затова няма да вдигаме лихвените равнища. Ами, естествено, тя също е притеснена от смесените сигнали, които идват от американската икономика. Притеснена от това, че не вижда бизнес инвестиции в икономиката, както тя се изрази. Смесените сигнали от пазара на труда, т.е. единственото хубаво нещо, което наблюдаваме като сигнал в момента идва в жилищния пазар в Щатите. Но въпреки всичко става на фона на Брексит. Т.е. имахме решение днеска на 4 банки. Японската, английската, швейцарската и това, което се случва, което коментираме с Федералния резерв. И четирите банки не предприеха нищо. По-интересното, което сподели Джанет Йелън, беше, че до края на годината те остават в своята прогноза да видим две повишения на лихвите. Но чакат да видят какво ще стане. Какво ще стане с Лондон, сега, естествено, и с самите пазари, и самата икономика, как ще реагира. Какво притеснява Джанет Йелън? Защото е много важен нейния анализ. Ами, тя се фокусира... От Брекзит говорим. Естествено, тя определи сигнала, негативния сигнал, който идва от Брексит и това, което ги притеснява, но тя по-скоро беше фокусирана върху сигналите, които идват от щатската икономика. В крайна сметка тя е председател на Федералния резерв. Идват наистина сигнали, които определено притесняват пазара и тя се фокусира върху тях. Но основното, което може да кажем от самите пазари в реакцията им, че очевидно те не харесаха изобщо решенията на централните банки. Са. Да. Като японския индекс спадна с 3,05%, което последните дни, знаете, че там непрекъснато коментирахме този спад, става тенденция. И видяхме и със златото. Прогнозата ни от денят на шумът точно... на парите в София, когато говорихме за златото. Когато го коментирахме, цената му беше 1240 долара за унция. В момента на днеска за последно го видях на 1316. Тоест, това говори наистина, че страхът на пазара и притеснението от наистина реален Брексит, защото все още се чуват сигнали за хора, които подценяват тази опасност, но очевидно пазара не е подценяван. Обаче, мнозина казват, ние нямаме време сега да говорим много по тази тема. Някои казват, че не е чак толкова, може би, края на света едно излизане на Великобритания от Европейския съюз. Че може би да видим един сценарий на прочистване на Европейския съюз. Създаване на една еврозона, което е стара идея, още когато говорихме за Грекзит. Еврозона на две скорости, северна и южна, може би въвеждане на някаква нова валута. Ами със сигурност тези доводи не са лишени от смисъл. Още повече, че наистина най-вероятно това ще бъде реакция, но нека не забравяме, че това ще бъде в един дългосрочен план. В краткосрочен и средносрочен план всички ще бъдат губещи и то на фона на една все още много крехка световна икономика, която се раздира от политически кризи, като това, което се случва в Сирия, Украина. Много са факторите, които притесняват пазара. Добре. И те се награждат. Благодаря. Анализ на финансиста Павел Бандилов.